Приказка. Веселин Ханчев. Под дъжда, който чука невидим в листата, двама крачим без пъти сами. Няма вик на дървар, ни пътека позната, само тъмният вятър шуми. Вземам тихо ръката ти, хладна и бяла, като гълъб спасен от дъжда. Отстрани на косата ти свети изгряла една малка дъждовна звезда. Стой така, нека тя да ни свети, нека тя да ни води в леса. Може би ще намерим вълшебното цвете, дето прави добри чудеса. Ще му кажем тогава, не дей ни разделя, равнодушни не дей ни прави. Ако искаш, вземи ни и хляб, и постеля, топлинка само в нас остави. Но в косата ти вече звездата не свети, мълчаливи вървим из леса. Ах, къде да намерим вълшебното цвете, дето прави добри чудеса?